Здравейте, момичета! Сега ще ви покажа как работи тази пила писалка. За да сложите на крайника, първо трябва да натиснете копче, ето тук, да отвиете. Копче не пускаме. Слагаме на крайника, завиваме до края, ето така, до края и чак тогава пускаме копче. Пак натискаме копче и не го пускаме. Отвиваме, сменяваме на друг накрайник, завиваме до края и чак тогава пускаме копче. Работи! И накрайник не излиза. Готово!